Outcast, an outsider podcast. Today's special out guest. Готови ли сте? Аз да. Христо Николов, Ичо ми казват. Преди го обичах, сега не е чак толкова много. Ребел. Синьо. Нормален. Аз съм от 90-те. Има. Христо! Добре дошъл! Мога да ти викам майна или там географски не върви? Може, но няма да сбъркаш, но не е задължително. Аз не съм от Пловдив, аз съм от Карлово, но там, понеже сме близо и така сме прихванали малко майната. Готино е. То си е, някой да нарече майна, това си е почти комплимент. Това си е призванието. Титла някакво, нали? Добре, трябва да ги поглеждаме. Да. Иначе, извиня, бях доскоро настигнал. Всички ти викат Ичо. Това откъде се е взело? Ами Ичо така, по принцип, така казват в Карловския край на хората, които се казват Христо. Нещо специално за теб. Във всяка част на България им казват по различен начин. Да. Най-интересното може би е в източни Родопи, където им казват Хитко. Хитко? Хитко на Христо, да. Но в Карлово казват Ичо и така някакси излезе, нали, Ичо от Карлово и Ичо от Байкария, така, нали, почнаха така да ме знаят хората, защото, нали, Христо Николов има много хора такива. Самото начало ти викам Христо. Това дразни ли те? Не. Просто Ичо е по-ме кефи. Добре. Днеска нямаме никаква програма. Нямаме един въпрос подготвен. Нищичко. Не знам докъде ще стигнем, може би след малко те да стиснем ръцете и ще правим. Ще се излагаме, всеки ще направи едно изложение и ще се изложим. Аз още в древни времена, при първото ми колело, бях чул за Байкария. И тази Байкария знаех, че ходят на безумни места, докато аз карах в Борисовата градина, примерно. Откъде тръгна това нещо и каква ти е връзката с него? С Байкария? Да. Ами с тази философска школа така започнах да се занимавам, нали, по-сериозно, може би 2008-2009. Доста отдавна, вече минаха 15 и повече години. Нали, запознах се с Васко Тодев, с Жоро Мавров, нали, хората, които я създадаха, нали, организацията. Организирахме фестивали. Това в кои години се случва? 2008-2009. Ти на колко си бил тогава? Ами трябва да смятаме. Смятай. 20 и малко, 23-4. А ти си студент, бил ли си? Може би още бях студент тогава. Срещнах Байкария и, нали, това ми промени живота, така да се каже, защото това, което се прави в Байкария, хората, които са част от Байкария, той е като начин на живот, нали. То не е работа, не е фирма, нещо, което да кажеш, нали, аз работя в Байкария, но правя нещо до друго. И така започнахме да пътуваме заедно, да мислим най-различни проекти, правихме фестивал, създадахме Чатъма, нали? Какво е Чатъма? Чатъма ли? Чатъма е една местност в Западните Родопи и до ден днешен, нали, функционира и човек може да отиде там да нощува, да кара колело, да кара каяци. В университета има красавицата, има зубъра, това като в училище. Да. Ти какъв беше? Екстремен спортист ли? Ами аз винаги съм бил малко различен, нали, от останалите. Някакси алтернативен човек бях. Планинар човек, ходих в планини, пътувах. В същото време обаче добре се справих и с ученето. Някакси отличник съм. Ама това нещо с положителен знак отпред ли е? Ти си, нали, различни и чу той едновременно кара колело или е по-скоро гледа това, нали, някакъв особняк? Може би така усещам, че няма нужда да бъдеш като, нали, останалите, защото, нали, да плуваш по течението много лесно. Нали, винаги трябва човек да търси, да открива нещо друго и ново. Аз съм човек търсещ. Ти си много дълбок, Ичо. Ами дълбок съм. И се личи в малките реплики, които, нали, ние с него сме карали на 2 пъти само. Един път и половина. Тук ме изложи жестоко. Еми нещо стана, не можехме да си довършим карането. Не можа да видиш мечката. Вие видяхте ли? Да. За малко да я блъснем даже. На пътеката беше и карахме. Тя така ли се беше? Оплаши се. Тя ли избяга? Ами, избяга благодарение на това, че бяхме
голяма група хора и се оплаши, иначе в началото, може би, ако бяхме двамата, както бяхме в началото, първите двама, можеше да ни нападне, но имахме късмет. Късмет. Това беше на нашето последно виждане. А между другото, днеска разбрах за една история за това, че в някакъв американски град имали твърде много гълби и решили проблема, знаеш как? Не. Като взели на заем, с помощ дарени от бизнеса там, взели на заем и купили ястреби. Да. Такива евразийски соколи, нали, Да. най-бързата птица. Да. 5 такива купили и ги пуснали от някакъв висок етаж да ловуват. И? Естествено, нищо не излязло. Само 5 птички срещу огромна популация от гълби. Провал. В смисъл, вие и мечката, не нещо. Там малко като на Heroes 3, нали? Пускаш 5 ястреба срещу 1000 такива други скелета. И скелетите побеждават, защото са по-силни. Играл съм и Heroes 3, между другото, да. Това ти е изградило като лично си, че какво ще приличаш? Сега ще ми да си кимаме само и това. О, яко. За колелото последния път, тогава тежка мъка ме покуси, че моето колело не струва. Да, но вече това се промени. Добре, питаме кое е най-хубавото колело, ще кажем моето. И ти трябва да мислиш така. Но то е хубаво. Не, то е хубаво, защото е моето и е най-хубавото, защото е моето и аз нямам друго, дет се казва. Имам някакви там. А то 27,5 ли е? Да. О, яко, като моето. Ако твоето, да. Хубаво е, нали, върши работа. Това е най-важното. Возиме където искам, слушаме, разбираме се добре. Това е най-важното. Има ли си периоди покрай велосипедизма, когато си се въртял такъв, нали, сън не те лови, след една се обмисляш дали си купиш нещо. То е много скъпо, не си заслужава, ти знаеш, но го искаш. Има ли си такъв период? Не си спомням такова нещо. Аз никога не съм разполагал с много средства. Нали, всяко нещо съм си го купувал с, нали, внимателно, бавно, нали, никога не съм имал много така наведнъж да дам някакви пари. Да, 40 000 лева. Да, нали, това е може би най-скъпото нещо, нали, което съм купувал напоследък за себе си, но го ползвам и като колело за работа и си е някаква, нали, като инвестиция. И мечтаял съм си, нали, едно е да мечтаеш, но друго е да не можеш да спиш. Да речем. Да си свободен, да имаш, да си с хубави хора на хубаво място, такива неща. Без значение сега дали си с това колело или с някакво друго, като ти е готино и точно за това иска да ти кажа. Да, ама си изпусна момента. Това трябваше да ми го кажеш преди 20 години. Или миналото лято поне. Ти не знаеш, че като ти се запари от ютия и вече те е страх от ютия. Така е. И някои неща просто не идват в подходящия момент. Да, така е. Гледал ли си филм и чел ли си книга? Айде книга, че филми всички гледаме, особено на Шимано, някакви клипове там на някакви безумни места. Те са ми малко фалшиви, между другото. Филмите ли? Някакъв приключенец, който очевидно има снимачен екип или поне един човек, който го снима с дрон и с някаква камера и той приключенства. Това как ти се струва на теб? Някои са по-скоро, нали, да има полза, да има реклама, но има и истински приключенски филми с колела. Да, сещам се за такива, нали, мога да ти дам в момента, нали, имам един такъв пример. Как се казваше този филм The Trail of Kazbegi, нали, в Казбек, в Кавказ. Планината, нали, едни 3 момчета, те са само тримата, нали, карат и те се снимат самите. Това, което те в филма го правиха, Байкария го направихме. Беше в моя списък, нали, списъка с дестинации, които искам да отида. Но понеже тогава бях в, нали, период, в който нямах възможност да пътувам толкова, нали, по-скоро бях, нали, вкъщи заед повече. И Васко Тодев, той междувременно и той имал, нали, паралелната, нали, идея и те я направиха, нали. Ама ти беше ли с тях? Не бях. Съжалели? Съжали. От 1 до 10 колко съжалени? 7. Това е доста сериозно. Доста. Ти, нали, знаеш, че освен колелото има и други неща да се правят. Така ли е наистина? Така ли? Май съм чувал, че има, даже съм виждал. Като го спомена, навънка сняг и така нататък. Тебе приличи, караш ли ски, сноуборд? Карам ски. Обичам да карам ски. Честно казвам, през зимата по-малко карам колело, освен ако не отидем на някакво топло място. Обичам да карам ски, нали, за мен ските са това, което, нали, колелото ми дава през лятото, извън пистово каране, фрирайд, нали. Толкова ли си добър, за да можеш да Не съм толкова добър, но искам да го правя. В смисъл, бедствам, нали, понякога,
ако има лоши условия, не съм добър скиор, нали? Нито един карловец не съм виждал да кара много... Това е в гените. Това е генетично заложено, нали, да не може да караме ски, като карловци от южната страна на Балкана, но правя го. Опитвам се да дигам летвата колкото се може. Никога не съм... Научих се да карам ски много късно и това оказа влияние, но съм в планината. Късно, че аз... Студент. Студент, може да ме поздравиш, аз преди една седмица за първи път прокарах ски. Това е с сноуборд. Супер. Ти можеш да представиш каква стъпка за мен? Знам. Така, огромно. Нищо, че си на 20 пак, 25, айде. Да, наистина, да. Пак. Аз от 18 го обмислям, значи 5 години минаха. Вече съм на сноуборд. Колелото, ските, каяка, нали, обичам да карам, нали, лодки също. Всички тези, това са някакви средства, нали, които ти помагат да си в планината и да я усетиш и да я видиш по някакъв друг начин. Нали, когато плаваш по една река, ти виждаш перспективата ти е съвсем различна. Това не можеш да го видиш от сушата или с колелото. Ние изживяваме живота с различно качество в различните етапи от живота си, нали? Тоест, като си дете лазиш под масата, като станеш на 40 години класически българин, после се разплуваш на масата с часове наред. Да. И едно и също нещо по различни начини го преживяваш. По различен начин консумираш контакта с планината сега, когато вече не си на 15 години, на 20 или студент. В момента, нали, залагаме повече на качеството, не на количество. Макар че, нали, природата е една и съща, но това, което ти успяваш, нали, за малко време трябва да си вземеш повече за себе си, нали, го казвам в кавички повече, нали, защото да се заредиш все едно с малкото време, което имаш там. Добре, някои хора, нали, гледат байкария и, нали, снимки като тези, вие сте тук и там и си казвате, не можем ли ние да съчетаваме полезното и приятното, да водим хора на тези места и да изкарваме пари? Ти не можеш ли това да оправиш нещо, да не кажа ежеседмично, даже няколко пъти седмично? Понеделник еди къде си, в среда ретрит, събота неделя каране. Мога, по принцип мога. А що не го правиш? Теоретично мога. Едното е, че искам да бъда повече време в къщи, не ми се пътува толкова много. Всяка работа в планината в момента, нали, ти трябва да се подготвиш предварително. Другото е, че наистина колкото повече го работиш на нещо, толкова повече, нали, започва да не ти доставя това, нали, удоволствие. Тънък е баланса. Знам хора, нали, които много работят в планината, но със сигурност те не изпитват това удоволствие, което аз изпитвам за краткото ми време, което работя там. Какво предлагат байкария? Супер компания, супер локации и места за каране и супер гид, нали, човек, който те води, защото гидове. GPS гидове, GPS или не, ще се побиеш там в някои трапи, няма излизане. Къде ви търсят хората? Нещата се продават в България от уста на уста, нали, като цяло. Имаме си, нали, сайт, хубав сайт имаме, в който се качват, нали, по-европейски нещата, черно на бяло. Добре, а кой ги пишете заближителни текстове там в прегръдката на Балкана, някъде такива неща? Ние. А ти ли ги пишеш? Аз пиша. Ама полинчиш ли молива и почваш сега? Не. Прегръдката или не, как? То си теква и ти действаш. Писна, нали, то сигурно трябва да си прочел 2-3 книги преди това. Трябва да има романтика, има във всяко нещо, нали? Във всяко нещо трябва да има романтика. В отношението ти към хората, към тебе, към околните, към колелото, към планината. Всичко трябва да бъде готино. Ма как си могъл в този супер прагматичен свят и това нещо да го съхраниш у себе? Защото то, нали, човек се общо взето те чувства ги изпитва за първи път в по-младите си години, не на 50 изведнъж романтика. Възпитание някакво, нали, и някакви ценности, които явно съм ги запазил по някакъв начин. Вашите какви са? И те ли са някакви романтици, таки смисъл лирични? Баща ми е планинар, нали, той ме е запалил по планините, аз ходил от много малък и за мен това да бъда в планината е съвсем нормално, нали. Колкото повече време си прекарал в планината, толкова по-сигурен си в нея, толкова по-лесно ти е. Понеже, нали, контактът между теб и природата, и това са две позиции, природата и теб. Обаче като се набират един клуб народ, не всички от които са готини и ти харесват, не ти ли развалят те изживяването? Няма лоши хора, стига.
Така ли? Така ли? Ти даваш един пример, нали, като си там в планината, ти даваш един пример, нали, хората как трябва да се отнасят към нея. Нали, хората могат само да вземат от тебе, нали. На сила не можеш да даваш, нали, на сила можеш само да взимаш. Тези лоши хора, които, нали, ти казваш или как ги наречат, да бъдат част от нашите групи, някакси не съм го забелязал това нещо. Тия хора са моите, тия не са, нали, и обратното. За някои ние може да сме много кофти хора. И ще споделя моите впечатления за твоето, нали, за твоя стил на работа. Слушам. Не те ли е страх, че ще чуеш нещо вярно? Седнал съм, давай. Няма да падна. Ами във възторг съм, защото много, не знам ти това нещо очевидно, вероятно или си работил върху него, или си чудо на природата, но ти си супер деликатен и много тактичен. Значи представете си, че карате колело и предстои някакво стехото спускане и карането е било хубаво, но когато някой създава настроение, то става 4 пъти по-хубаво. Това къде си научил на това нещо? Аз обичам да общувам с хората и, нали, работейки тая работа като гид, това ти е част от, нали, основната част от работа, ти да работиш с тия хора, нали, да общуваш с тях. Опитвам се да си бъда себе си, нали, защото всяко преструване си проличава и не е готино. Ти не си единствен човек, който познавам с 4 деца и мога да потвърдя, че 4 деца правят една къща много жизнена. Най-хубавата къща е пълната къща, няма да знаеш. И освен това с това социално осигуряване, в смисъл по-добре да имаш 4 деца, защото не знаеш на кой може да разчиташ на това. Опитвам се, нали, да се измъквам, нали, да работя и да си доставям удоволствие с тази работа. Става някакси, не е както едно време, но децата са готини, помагат някои, други ще помагат. И така нещата ще се случат, просто да. Той си чул, ако, нали, там добрата орисница се появи и каже, какво избираш ти сега? Планина, постоянно време в планината или 4 деца на главата? Много труден въпрос. Много ясно ще кажа, че децата, защото тя планината няма да избяга. Тя си е до вкъщи, планината от вкъщи тръгвам и съм там. Децата ще пораснат, ние ще почнем да имаме пак това време, което сме имали преди. Все пак ние сме млади, не забрави. Той си мисли, че всичко свърши. Не. То сега почва втора серия, трета серия там, която е. На 60 да качваме 6 хилядници, 7 хилядници, 0,8 хилядници. Аз между другото се взетам за каране утре, събота. Ти къде би ме насочил? Сноуборд. Не знам. Не знам къде има сняг сега. Честно казано, от известно време не следя толкова много снега, понеже ски доста по-малко карам вече. А има някакви хора, които ни то тишина, изведнъж получаваш съобщение в месенджер и че какво става, кога ще караме, брат? Ами, питат ме. Нещата се пекат, нали, във фурната, сложили сме ги на бавен огън там. Както казва Ванка Цепенчев, нали, сложили сме манджите да къкрят, нали, с чубричка, с такова верига, с маска сме сложили вътре, рамки малко. Ще се появят на бял свят нещата. До година също ще направим така по-интересно. Освен в България, ще отидем и в чужбина, разбира се, нещо ново. Ама колелата, така като носна крибичка ли? Ами с самолети. А колелата имате ли специални чанти за тях? Има чанти за тях. Те са яко скъпи. Кашони. Моята е много стара, $80. Не че пътувам толкова много. Както стана COVID-а, по-малко пътувам в чужбина. Даже почти вече спрях да ходя в чужбина. Или ако пътувам в чужбина, то е тук из Балканите, сухопътно. Не, аз мога да си представя вътре в микробусчето, като набичате музиката, каква врява и колко е готино. Миналото лято ходихме в Косово и Албания, беше супер приключение. Това са дестинациите. Според мен няма нужда човек да ходи толкова надалече, за да усети някаква екзотика или нещо, което да каже тук го няма, нали. На Запад хората, като ги стегна COVID-а, нали, спряха самолетите да фърчат толкова много и си казаха, дайте да видим какво има наоколо, нали. Те преоткриха какво има около тях. Започнаха да идват по-често на Балканите, което е наш супер плюс, нали, за хората, които работят в тази сфера тук. А този маршрут на Албания, на който аз гледах снимките, те са едни лунни пейзажи, безжизнени, само сиви скали. Бъркаш се с... кажи го де. Монголия, Киргизстан. На Киргизстан лично не ходих. Ти не си бил там? Не бях там. Да, там е много интересно.
То навсякъде е Ама интересно. кръгово ли е това пътуване за да стигнете до колата или има някой, който кара тази кола? Различно. Някои дни шофьора караше с нас, някои дни шофьора местеше буса, не караше. Караше колело с вас? Да. Просто Бус. шофьора беше избран не случайно, нали, кой да бъде. По какви критерии? Самоконтрол. Намерихме човек, нали, който има бус, ремарке и Ясен Желязков. И може да кара колело, защото, нали, няма смисъл да, като групата ни е 9 човека, да дойде някой в Албания и цял ден да седи, да се чопли носа и да чака другите да се спуснат от планината, като може и той да кара колело с нас. Като каза чопли носа, ти ще се съгласиш ли, че това е едно от големите забавления в животите им? Просто да намериш нещо, което се заслужава да бъде извадено. Едно топче. Или купче. Или някакво такова, нещо издължено. Или снежинка. Ти хвърлиш ли добре снежни топки, като каза снежинка? Не мога да се Оцелваш похваля. ли? Не мога да се похваля. Не съм супер добър. Това беше много важно като дете. Не те ли заболява лаката от хвърляне? Не е лактия, рамото ме Рамото ли те заболява? заболява? Не си спомня, нещо ме е боляло и мене. Ме са учили специално да хвърлим, аз хвърлих ето както момиченце. И то просто описва на малко парабол. Не, то си има така отдолу трябва. Да, и трябва да има кръшично движение, Да. да. Това е много мъжко. Да, това е. Теорията я знаем, няма с него да пробваме. Има ли нещо, за което искаш да те питам? Аз не смея да подхвана темата с любовта, там е мино поле. Не бе, защо мино поле? Мисля, че бих те питал, като кажеш, просто си представям, че често пъти харесването минава през възхищението и си представям, че на някое каране, някое момиче, много русо с някакви кадрици, то те вижда и просто лапва и си казва, Ичо как кара колело. Има ли си такива случаи? Да, аз не смея да те питам. Не бе, хората се радват. Хората се радват. Вижте, за много от момичетата, нали, по принцип аз не мога да кажа, че карам, нали, супер красиво или стилно, нали, просто с опита съм натрупал, нали, с времето съм натрупал повече опит и си карам, нали, сигурно и оправям се, дет се казва. Не искам да се фаля, че съм някакъв супер, нали, карач. Напоследък, нали, има хора, дето супер. Това момче с заметната коса на страни. Знаеш ли за кой говоря? Кой беше? Той е тук го има. С Whitey. Стани, Да, да. мисля, че да. Той кара доста добре. Абе не, той нещо не е сигурен. Ма какво значи това? Ами той си взе сега ново колело и Whitey. в Албания не се чувстваше много комфортно. Ново колело, така първите дни. Трикове можеш ли? Трикове. Някакви по-лесни, Да да. не падаш. Водача не пада. Ако мислиш за достоинствата на като велосипедист на Веско, нали, с Веско почти не сме си говорили, има едно момче, което се казва Веско и Веско е най-тихият член на всяка на компанията. Той никога с нищо няма си изфука и следващия ден, когато прекусявате някакво живото застресяващо препятствие, той после си минава човек и да чака от другата страна. Веско кара много, нали? Той е много кара, много опит има. Кара супер и нагоре и надолу. Това е хубавото, нали, човек да може да има силата да се изкатери, да има техниката да се спусне и да му достави удоволствие, не просто да оцелее долу. Човек трябва да го постигне, нали? Трябва да си тренира техниката, но в същото време да е фит и да може да се изкачи, за да се спусне и да се изкефи. Срещу ли си хора в групите, с които си карал, които те с страхом Божи се пускат, додолу някак се стигат, обаче после вече не е такова някакъв смисъл, че си дават вид. Не мога да кажа, че има такива. То не е здравословно. Не се сещам. Не се сещам да има такива. Често, нали, виждам често как някои хора слизат от някъде и не са се изкефили, защото им е било трудно или им се наложило да попутват повече. А какво става с Ники, който си щупи ръката на нашето каране там? Ники беше на Албания, кара вече пак. Кара си човека. Ами тази жена, която си щупи глезена? Там доста зле. По-добре. Писали сме се и преди време, добре. Ти споделяш ли мнението, че в тази работа все пак има известно мерене? В работата на водачите? Не, с групите каращи колело. Мерене? Ще я ти дам пример. Не. Не искаш. Не мога да се... Не, мерене има във всяко нещо, няма. Да, дори да само с един грам в една точка, сега някой се намери да каже, че по-добре. По-добре мери. Се мери в точката. Значи последния път, като карахме, като се спуснахме от върха, бяха сериозни каманаци, нали? Да.
Пусни един градски човек по тези каманаци с градското му колело, той ще се хване за главата. Как е възможно това? Те не са здраво закрепени, те камъците карат. На мен това не ми пречи. Може да паднеш. Не ми се случи. Обаче на едно място стъпих. И после като слязохме там, стигнахме до това, и човек, който беше карал зад мене, един тип с вид на заклет фен на AC/DC, ми каза, аз те видях, ти там стъпи. Мале. Еми да, сега. Може да си стъпил и 300 пъти, но да си се изкефил 200 пъти повече от това, дето не е стъпил, нали? Това е важно. Дай се насъскаме малко. Така. Малко гледам зрителите, ще извиняват, ама погледни често в очите, хора. Не често, а честно. Честно. В очите. Значи има колела, чек, нали? Покрихме ги. Горе-долу, да. Сега за семейството дам... То си е твое нещо, няма го пипаме. Нормално семейство, просто повече деца. Не знам защо хората не искат да имат толкова много деца. Никой не е казал, че не иска. Просто не им се получава. Да, и ги е страх. Да, верно е, че сега на някой не им се получава толкова, на нас пък много не се получава. Да, и добре ви се получава. А имената на децата ти, те не са като алфа, гама и делта, нали? Имената са избрани да са хубави, така просто да звучат готино. Отиват ли си така в комплект? Мислим, че да. Защото аз познавах много отдавна едни три момичета, деца на учителката ми по математика, които бяха Веселина, Калина и да кажем Малина. Ама трите имена бяха така. Да. Нашите са може да ги кажа. Айде, кажи ги. Да ги кажа ли? Да. Добре. Яна, Калина, Райна и Марица. Майко, особено Марица. Марица е супер, нали? Много яко име. Да, аз исках Арда, нали? Река Арда. Обаче, нали, сега тия цигари и всъщност Арда, то е турско име и то е мъжко. Арда. Така ли? И нали там, не можахме да... Не се класира, нали, на финал. Но Марица е страшно. Марица е супер име, да, съм много се радвам. Тя под кой номер е? Живи и здрави, тя е номер 3. Номер 3, ама 3 и 4 са в комплект. 3 и 4 са заедно. Марица. Като реката? Като реката. Добре, че не си ги кръстил нещо като траншея, накладка или нещо такова. Да, не можахме. Мислихме си го, обаче спица, готвим спица, дали? Или викате Сиси да гали, да. И поличите както спица. Да, или лапа. Много рътино. Глупости. Значи колелата вече ни омъзват и мисля да почнем да ги извеждам от обещания, да почнем си говорим за други неща. Не с теб, по принцип имам предвид предаването. Да стане нещо за строителство, някакъв форум. Строителство, изкупни дейности, фърляне на стари телевизори през прозорци, примерно. На кооперация обаче. Да. Минимум 8 етажа. За да може да се разбие. Едни приятели ме бяха канали в студентски град, като учихме там, викат, ела, ичка да гледаме матч и след матч ще хвърлим телевизора през това. Викам, добре, айде ще го направим. И гледахме някакъв матч от някакво световно ли беше, някакъв такъв форум и верно, пичовете го хвърлиха през... Ама такъв като народен гледам. От старите. И го хвърлиха през телевизора. Хвърлиха, после си го изхвърлихме в кофата. Просто самия жест, нали, да си... И как го направихте? Как изгледаше? В смисъл, имаше ли така засилка, нещо и вече не си спомням, беше доста отдавна. Готино някой да те покани да гледаш матч и да изхвърлите, нали, предварително, това е част от програмата, без значение как свърши матча, нали. И го чакате след това. Това е готина история. Толкова питаш мен, всичко трябва да си изхвърля по този начин, защото живота е твърде кратък по стълбите да го влачиш. Да. И натоварващо е кръста, коляното ме боли нещо, не знам. От известно време. Ще се оправи. Да го целуна ли? 8 дена каране и ще се оправи и няма проблем. Значи ти си ми казвал, че не пиеш, като съдих по бирата, че не пиеш вода и на карането си ми казвал, защото аз влачех 3 литра, винаги влачех по 3 литра в един мех. Не прекалявам с водата. Има дни, които не пия вода. Дори и когато карам. Или много малко. Как? Не знам, просто в бирата има и вода. Всъщност да. Но има и бира, но в водата няма бира. Освен това, ако сложиш в иде и загрееш бирата, то става нещо като то си е
Грях. Кашичка. По-рядка просто. Добре, вие искате нещо да го питате? Питайте ме нещо. Айде, моля ви. Не, такива няма да говорим за такива работи. Какво те питат? Не ми е удобно сега. Добре, чакай сега. Имам нещо за тебе. Направо. Дано да се окажем на фокус в крайна сметка. Дай мърдай го така напред-назад. Така тук да фокусирали. А защо? Ами, за благодарност, че ме уважи с присъствието си. Ти пак сега. Заповядай. Благодаря ти, аз много обичам сладко. Така ли? Да. Щом го твой вземеш ли бомбон? Сигурно си малко прегладнял. Сигурно, защото и ти искаш да се вземеш. Аз не искам. Бе. Отваряй. Отварям, обаче, това са за теб, съпругата ти и първите две деца. Първите две. Имам за другите още нещо. Стига, бе, Освен верно. поздрави, Да. Гледай го. Това пък сега да ще специално съм ги крил. Ето ги! Крил си ги от колегите ли, бе, виждаме. Ето ги, бе. Как те приличат верно на децата. Ами трябва да се разпределят. А знаеш ли точно. кое е най-готиното, че не се знае какво са? Питах поливачката днес това какво е, тя каза бисквит. Вижте, тук има две-три очи, чифта, тук дори това също са очи, но обратно разположени, въобще много интересно. И семекички не могат да бъдат изядени. Може би кучето ще ги изяде. Ами, айде, Но няма да ти казвам, за да не ти стане мъчно. не. Много ти благодаря, но това е супер. А това, дано да стигне до вкъщи. Да. Абе, не го отваряй сега. Няма да го отварям сега. Аз не си каза да ти донеса нещо, обаче си викам сега, имам едни стари курбели да му дам такова половин верига, ама викам се за какво съм от тия неща. Ще си закачи логото на Volkswagen така на върта. Благодаря, ама много мило. Няма защо. Благодаря, че беше мой гост. И аз си видя благодаря. Но нещо да е останало в главите на хората. Остана ли нещо? То от ледото влиза другите излиза. Не разчитай на тях изобщо. Не, те са хубави хора. И аз са ни видяли, а не. Те са ни чули обаче. Що мислиш така? Ами не съм сигурен. Добре, няма нужда да е логично. Хайде, и че Не си благодаря ти имам, не много. си, айде. Свин по пътеките. Живи ви здрави, ще се виждаме. И още как. Живи Байкария. здрави, добри зрения също, за да се виждаме. Иначе толкова няма зрение, ще се миришем. Thanks for watching. Outcast.